Здравейте, приятели! Днеска мисля да се опитам да се науча да ловя риба. Сега, дали ще хванем някаква риба или не мога да кажа. Така, въдицата, ела да видим. Въдицата, мой приятел я оборудва. Имаме си тук тежести. Плувка 2 грама, тежести са 2 грама. Кукичката, ето е тук така една малка кукичка, каза, че може да хвани голяма риба. Намираме се в град Шумен, на изхода на града, язовира, който ще посетиме, Дибешкия, така наречения, както го знаем в Шумен. По-скоро ще учим замятане и така нататък. Не съм запознат. Ще видим какво ще стане, дали нещо ще може да ловим, дали ще загубим куката, какво ще се случи, предстои да видим. Ай, към язовира! Така, стигнахме язовира, паркирахме се, времето е много хубаво, не духа, слънце си изгря, градусите са около 7-8. Това са патици мая. Ние май сме сбъркали, трябваше да дойдем с пушка. Тюф! Но ще фърляме за рибка. Да видим какво ще направим, дали нещо ще се случи. Много е приятно, много е готино. Нямам търпение просто да захвърля, да видя какво ще се случи. Веднага ли ще скъсам, ще хвана ли нещо, няма ли да хвана, дали въобще ще се науча, не се знае. Така, айде, приготвяме се и слизаме долу да ловуваме. Намерихме си тук едно местенци, сега ще видим, тук ще се пробваме. Хората, които бяха насам, сега ще махна ластиците, казаха, че не са фанали нищо, тъй че дали ще фанем ни, най-вероятно не. Но ще тренираме за хвърляния и тем подобни. Сега тук малко ще се озоря. Ще се преместим. Моят приятел рибар, който ще научи на цялата тая история с риболова, сменихме място, защото това е било по-плитичко и понеже водата е студена, нали така, не бъркам нещо. Водата е студена и тук на по-плитко се предполага, че е по-топло и възможно рибата да е излязла, защото риба няма. На зали, които минахме, риба няма. Ние сме в единия край на язовира реално. Даже виждам там една лодка има в случая. Така, приготвяме се, чакам, нямам търпение. Пък ако излезе риба, какво ще стане, не знам просто. Ще бъде празник. Ето ни е стръвта, бял червей. То добре изглежда. Само да видим рибата, дали ще хареса нашия червей. Тъй бъдицата ни в цял размер. Я да видим сега как става. Вземаш един червей от тук и го слагаш тук между очите. Между очите? Че как ще го оцеля? Аха. Имаме си червейче. Пусти. Пускам. Сега. Дълбочината, на която ще се хвърля. Така. Казвам как да хвърляш. Това тук. Така. Тук слагаш пръста, месената тук. Отваряш. Отваряш, да. Тук ще имаме упражнение тук. Плитко ли? Не, за плитката ми с конеца. Идва дебел. Си мисля с мятане с... Аз не го виждам. Интересно. Чакай да също се получава тъй. С този конец ще има проблем. Добре, стои изпълнат. Значи, сега показвам само как да хвърляш. Колко силно трябва да е хвърлянето? С този конец по-силно трябва да се хвърляш, защото... Къде горе-долу да се целя? Сега, вятърът ти духа оттам. Така. Значи плувката ще се движи насам. Значи натам се целя. Трябва да хвърляш срещу вятъра. Там някъде. Разбрах. Така. И стоиш. И то го бута, идва насам. После го прибираме. Това трябва ли да го обера тук така? То ще идва малко. Ти не мога да го береш до края, защото вятъра, нали, го духа. Да, разбрах. Ама винаги линията трябва да ти е права към плувката. Риба няма в момента. Коя риба? Нищо не се фаща. Или той иска време. Риба ще забравиш, че се фаща. Ти риба като фанеш трябва... Тъй. Айде почвай сега да тренираш. Разбрах. Значи... Чакай. Малко. Сега ще дигна дълбочината само ориентировъчно. Дръжай пръчката. Дръжам пръчката, добре. Ще дигна ориентировъчно дълбочината, не ето и на която трябва да се работи. А сега ще направя точно и да проверя на каква дълбочина трябва да работи.
Аз да мятам ли? Да, мятам. Ле. Ама чакай да не то отнеса, аз да не мислиш, че иди нататък, ако обичаш фотографа. Така, значи освобождаваме. Хващам. Ами, първо замятане. Не беше най-доброто, но мисля, че стана нещо. Май съм метнал много. Скъса ми се това. Плувката остана там, пък връзката. Имаме плувка, но първо мятане скъсване. Сега ще имаме корекция пак. Ситуацията, която възникна с скъсването на това, пък плувката стои там. Сега моят приятел ще улови плувката, за да изкара. Това е вече висш пилотаж, нали? Това не е за всеки, наистина. Аз даже не разбрах. Ето, хвана, като няма риба, хванахме плувката. Това беше наистина браво. Професионалист. Браво. Така, готов съм. Правя второ замятане. Еми толкова. Колкото толкова. Сега учим за мятане. Айде, идва плувката. Жалко, че няма нищо на нея, но трябва да го тренираме това замятане, защото горкото червейче нито е изядено, нито така освобождаваме. Хващаме тук с пръста. Още несръчно го правя, което няма гаранция, че ще станат нещата. Така, хоп. Този път отиде по-надалеч. Браво! Трето замятане или четвърто стана. Прибираме. Така, по-енергично. Да, хвърлям. Тренирам, да. Надявам се нещо да се закачи, ама нищо няма се. Опа. Браво на мен. По-надалече не трябва да се мъча, нали? Пробвай се колко се може, по-надалеч. Да целя патиците. Или далеч ще ми дори. Там на средата на зора. Или 2 грама няма да мога да ги... Опа. Патиците с тежести мога да фърнеш. Те ли? Ядем сега пак. Имам да мечтая, нали? Ама нещо много е забила, ма така къде фърля. Тук стана като спининг. Работа е като спининг. Така. Значи казахме малко по-надолу. Така. Отпущаме. Ядем. Така. Добре, доволен съм. Колко метра е той? 4 метра има ли? Вижда ли се? Аз не виждам как ще се види на камерата, не знам, ама ще се мъчим. Аз продължавам да си мятам. Да ми е приятно, какво да правя, няма как да се научи човек. Тук стойка, кал, мал, всичко. Наред ли е, да. Опа, имам тук възел. Оправи се. Така, да видя аз отстрани как стават работите. Ето го и фотографа. Давай, набирай, давай, върти. Добих малко смелост вече. Опа, изложих се. Повторението му е майката на учението. Добих смелост, обаче не се получи. Пробва пак. Трябва да се използва еластичния момент на... Браво на мене. Или поне така си мисля. Добре, да тренираме. Ако има рибка, държим наляво, надясно. Така. Сега дойде момента да си харесаме едно червейче. Ела така. Сега трябва да му видя къде са мочишките. Видях. Съжалявам, червейче. Опа, убих ли го? Не, мърда. Може би така трябва да бъде. Не се забие в пръстите ми. Все пак има някакви умения. Може би още трябваше да вкарам. Не знам. Учителя отиде до колата. Ние се мъчим сами. Червя
Един го загубихме. Сега продължаваме с замятанията. Така, опа. Така, горе-долу замятанията не са професионални, но да кажем, че пати се, викам, някой риба избяга. Така, правим замятане пак. Хоп. Много бързо са. Не всеки път се получава. Тук захранихме. Какво е това? Лебед ли е? Не. Аз не ги познавам. Гледай, като самолет ми видя ли? Така, днеска ясно е, че риба няма хванем. Да, за да го кажа. Тук хванахме някаква мизерийка. Трябва всичко да е чисто. Тревичка. Така. Не сме оборудвани, работа и аз смисъл. Всичко това е с учебна цел. Месената не е изпълната, както ми обясниха. Да. Има определен челом, определено. Прибирам, пак замятам. Червейчето, я да го им там ли. Макар че за коли го тормозим, като нито ще го еде рибата, нито ние ще. Така ядем сега малко по-енергично. Толкова. Толкова са им възможности. Не се вижда най-вероятно. Може ли да дойде някой риба? Тъй тук нашия приятел позахрани малко. Само че аз толкова наблизко пък сега не мога да я фърля. То не е една бела. Я да видим тук така, трябва да я фърлим. Хоп. Стана бе. Ай сега малко да почакаме. Риба не фанахме, но фанахме тревисти растения. Пак е нещо. Браво на нас. Това ни. Браво. Имаме напредък, нещо фанахме. Сега трябва да го откача, но не си взех очилата. Браво. Така се започва. Добре, доволен съм. Почна да ми харесва. Сега тук несръчности колкото искате. Може да помагате с коментарите. Въобще нещо направих тук. Какво се случи, не можа да разбера даже. Освободи се. Добре. Свободно ли? Да, вървят нещата. Да замятаме. Патици дръпнете се оттук, че им пречите на риболова. Моля ви са. Без това ми е трудно. Точно така. Хубаво, че са послушни патиците. Обаче, щом дойха патиците, има риба ли? Да разберам. Червейчето, тук е добре. То горкото май умря. Я да видим. Мърдаш ли? То май червейчето ни е умрял. Нищо. Мятаме още един път и... Грешка. Направих беля. Сега ще дойде нашия приятел, ще ни помогне. Не, абсурд. За него е работа. Куката и червия се скъсаха, зато ще тренираме само с тежести и с плувка. Добре. Сега малко ще турим пак такова. Продължаваме мятания. Той вече е към 10-то мятане. Наистина има си така... Не мога да кажа, че е лесно. Което е най-нормално да е така. Изглежда лесно, но се оказа, че... Но пък без кука ми е много по-спокойно и интересно. Защо? Защото няма какво се закачи, може би, не знам. Може би трябваше направо без кука да тръгна. Мятания. Ето няма кука, не се страхувам, че се закачи в мене, защото имам още страх. Не е много приятно. Хоп! Браво! Не мога още да направя това еластичното, което се чува на професионалист, но аз най-вероятно няма и да стана професионалист. Но пък не се знае всичко късмет. Не се знае какво ще се случи с мене. Колко ще се запаля, дали ще се запаля. Продължавам смятането. Не, значи ако избързате, ето тук наблизко се зъби. Избързаме ли, не се получават нещата. Това е факт. От друга страна да видим.
Нямам кука, тъй че няма какво да ти направя. Най-много 2 грама тежести да те ударят. Което не е приятно. Така, хопа. Вземам позиция. Браво на мене. Браво на мене. Без кука сме. Нямаме кука. Големите язовири, далечно хваляне, да може да... Да. Нямаме кука. Охо, браво. Не идвам бързо, връщам. Мятам пак. Мина покрай нас. А не сме за риба. Риба няма. Змии има. Вътре има. Първият учебен ден приключи след около 2 часа. Ясно е, че нищо не хванахме, но потренирахме малко хвърляния. Имаме малко да учим още какви такъми да ползваме, но надявам се така да ги понауча, като мене повече ме вълнува морския риболов, нали, за сега, а не по язовири, но понеже още е рано за морето, ще пробваме и с това. Това е от мен, от новата ми малка страст. Ако ви харесва видеото, не забравяйте да се абонирате и да сложите един лайк.